Добър ден, дами и господа. Това е песен за един педераст. Моя грешка, това е фристайл за един педераст. Просто ще си излея мъката на този безплатен бит, който намерих в YouTube. Слушай сега, братле, Костана или Маско, слушай. И така започва песента, тренирах си спокойно, сладко под дъжда. Лицеви набирания, това е всеки ден, но тоя път имаше един голям кретен. Зачудих се, какъв е тоя смешен педераст и за какво гледа все едно е в захлас. После се досетих, че може би е гей и искаше да види големият ми змей. Направо е страшно, ей. Нямам нищо против гейовете, ама педерастите са гнусни хора, ей. Слушай. Мина се месец, минаха и 3, стана май месец, купони до зори. Пак се тренирах, както винаги, само че тоя път със съвера ми. Всичко си беше напълно окей, правихме кофички в чест на Орфей и няма да повярваш какво се случи. Педерастът пак се наби на очи, стои кът скован, гледа кът насран, мъжките тела го привличат, това го знам. Но когато се съблякох аз, очите му засияха в този час. След това си тръгнах със Авера и обсъждахме звера. Наканихме се да го изгоним другият път или да го подгоним с дългият прът. Минаха още 2 дни, тоя ни следеше с жанни очи. Отивах на уни предния ден и познай кой видях. Същия кретен седи в реса като просто парче и си търси някой да го ебе. Погледна към мен, но явно насра, обърна се веднага на другата страна. И последната история е точно от преди няколко часа. И преди малко отново бяхме там, тренирах си и ставах по-голям. Изведнъж го видяхме да идва към нас и решихме да побегнем в този смъртен час. 1 юни, ден на детето, а нас ни гонят някакви педали от мазето. Но за щастие той се обърна и си тръгна, иначе щях да повърна. Не ми идват повече рими на главата, но това заслужава тая гадина. Не заслужава хуй в устата, той точно това иска. Трябва ритмици в устата, дами и господа.